Те са членове на тази организация политическа, която се явява на избори. Това е малко като се едно, че както БСП е в... Казвате Европейската народна партия, тя не е индулгенция. Тя не може да служи като индулгенция за останалите политически партии. У нас. Проектът е лош, ви го наричате черен пиар, но аз съвсем не мисля, че това е черен пиар. Това е информационна кампания, в която ние извеждаме главната идея за бъдещето и я съобщаваме на нашия, на българския зрител. Черна е, така да се каже, черно е българското бъдеще според нашите виждания, според нашите анализи. Какво е лошото на такъв тандем? Какво е лошото на такъв тандем? Черен е, да кажем, Костов, за което той не е виновен, но пък е черна и неговата политика. Това, което той е вършил, е черно дело. Разбирате ли? В този смисъл ние сме така светъл лъч пред това, което той извърши за България. А по отношение на ГЕРБ имаме сериозни съмнения. На местните избори ние издадахме ето тази листовка и разбрахме, че вече няма никакъв смисъл. Дайте, листовка, манифест, Не, обратната. Тук ви питат сега, защо не се занимавате с позитивния пиар на вашата партия, а ходите да критикувате другите? Нищо не съм... Това е първата част от нашата кампания. Тя е до 16. В тази заставка, която излиза на политическа партия Нова Зора, ще бъдат добавени и основните наши послания. Ние сме готвили тази кампания за самостоятелно явяване на изборите. Въпроси към вас от Керот. Господин Бареков, черен или бял пиарът е на лице? Крайно интересно е Минчев да отговори на следните въпроси. Да. Колко му струва сайта като име и хостване? Колко му струва рекламата във всекидневниците и онлайн изданията? Да. Мога да прогнозирам, че според Минчев не това е важното. Но много тъжно е да се занимавате с него, ако дори не си плаща сам сметките. Тоест човека ви пита колко плащате за своя интернет сайт. Аз мога за рекламата и за онлайн изданията отказахте да отговорите. За изработването на този сайт сме платили не повече от 10 000 лева. 4 000 лева е хонорара на хората, които го направиха. Повече от това няма никакъв смисъл да се говори, тъй като господин Цветанов, Цветанов, за него говорите. Да, Цветан Цветанов, който си мисли, че ГЕРБ владее националните агенции по сигурност и така нататък, аз не мога да кажа кои са хората, които са го направили. Трябва да мисля за тяхната сигурност. Но Цветанов твърди, че вие ще бъдете проверяван от ДАНС. Страхувате ли се от проверка на ДАНС? Не се страхувам. Живота на Минчо Минчев е като на длан. 20 години срещу властта преди 10 ноември и 20 години срещу конюнктурата. Има ли опасност сега ДАНС, като се разрови във вашите сметки, да открие, че БСП стои? Откъде ще намери? Откъде ще намери? Източници са ясни. Субсидията, членския внос, даренията, няколко дарения, дребни. Колко членове има партия Нова Зора? Имаме достатъчно над закона. Нова Зора... По закон колко бяха? 1000? Не, 5000. 5000. Нова Зора е важна не с своите членове, а с интелектуалния потенциал, който тя генерира. Разберете, в ръководството на Нова Зора, като актив около вестника, са били такива хора, като Николай Хайтов, като Илчо Димитров, като Николай Генчев, като Георги Близнаков. Затова и ги казвам първи. Затова ги казвам. Последен въпрос към вас. Вие искате ли пък ДАНС да провери ГЕРБ? Защото казвате, тук ние сме готови на контрапроверка. Имуществено състояние на Цветанов, на Борисов? Да. Какво очаквате там? Аз казах, че по същата логика, по която Цветанов мен така изпраща ДАНС за проверка при мене, аз пък си мисля, че е много по-любопитно. Любопитен въпрос е личното състояние на Бойко Борисов. Дали е само придобито от приятелството му с Цветелина, неговата приятелка. Все пак той е една от знаковите фигури в началото на прехода, които
организираха СИК. Значи той самият казва, че нищо общо няма неговото състояние с това на Цветелина Борислава. Добре. Той го казва всеки път, казва, нека това да си е самостоятелен бизнесмен и мой. Значи казва той, аз винаги даже съм ми пречил нищо лично, както се казва, но е опасна все пак тенденцията България да стане второ Косово. Един Хашим Тачи да стане министър, председател на Косово и Бойко Борисов да бъде втория тук при нас. Тоест, вие го приличавате на Хашим Тачи. Не, албански лидер в Косово. Ама това е същата логика. В България няма такъв етнически модел, какъвто е в Албания. Там в Косово, там знаете кое е положението. 99% албанци. А как се нарича бизнеса на мутрите в България? Имате ли представа как се нарича? Не. Що да си нямам представа. Не виждам някаква аналогия между България. Значи може да се прави аналогия между България и онова Косово, което беше в Сърбия. За това ли говорите? Не това Косово, което е сега. Хашим Тачи беше водач на косовската мафия. И го направиха национален герой. Минчо Минчев, интересен паралел на Борисов с Хашим Тачи. След малко Георги Близнашки, единственият човек в БСП, който се осмели да протестира срещу 8% бариера. Вчера той победи. И след това Меглена Плугчиева, вице-премиер и кандидат за евродепутат, ако вярваме на днешната преса. Гледайте ви.